Здрасти, днеска е много хубав ден. Малко излезахме с малкия навънка с колелата. Преси кажи здрасти на YouTube. На колела. Тук на YouTube. Здрасти кажи. С малкия вече сигурно 1 час караме колела. Правиме си лека почивка. Той е на 3, вече си кара колело без проблем с педали. Много добре се справя. Тате, какво ще правим сега? Къщичка ли? Да, дървена. Дървена? Да. Тук ще правим дървена къщичка. Ма трябват ми още пръчки. И ето, поне 2-3 още. На една полянка спряхме с колелцата. Много добре. В парка е доста натоварено, има много хора. Малко е притеснително. Понеже всеки кара, една част не могат да карат, друга част са малки, които се учат да карат. Трети са такива 15-16 годишни, където пък те са най-добрите карачи. Те направо с 200 минават покрай хората. И е мармалат всичко това нещо, но по някакъв начин оцеляваме. И така, много хубаво времето. Прекарвам малко време с по-големия ми син. И това е време много ценно. Човек трябва да го оценява, защото само работа не става. Всичко добро на всички!